Болниците пълни с доценти, гробищата с техни пациенти. Човек да си мечтае да попадне и да умре в ръцете на обикновен доктор. Аз попаднах в ръцете на такъв, ама обикновен, съвсем обикновен доктор. Ето го и него. Кой скаже? Каже. Ти забрай да говориш ли? Кът ма видя ли забрай да говориш? Говори, бе, Аде, бе. Говори се с уста. Устата се отваря. Тук се напъваш. И ако тук имаш нещо, тук ще излезе нещо. Аде, де! Тори още някой съгласна и да стане нещо. Добър ден. То съм на докато го кажеш. Кой искаш, бе? Не съм добре. Аз па съм добре. Но ви може да сте добре, но аз не съм добре. Кво ти е, бе? Не съм добре. Път значи зле. Не знам дали съм зле, но не съм добре. Кво ти е, бе? Не съм добре. Конкретно, бе, конкретно ми го посочи къде не си добре, бе. Понякога съм добре. Понякога? Да, ей така, изляза пред къща, минават хората, викат, Боже, да ни дава Господ, много си добре. И бягат. Но сега не съм добре. Не съм добре. Посочи ми къде не ти е добрето. Не съм добре. Посочи! Сочи, бе! Сочи ми, бе, човек! Как да суча? Сочи, бе, сочи! Не с очи, сочи! Не съм добре. Ма той е бил за кмет на София, бе! То готово! Е, избрахата всички ти. 100 на 100. Те мене, ако изберат хич, не са добри. Къде ни ти добрето, бе? И в София ли ми е добре? Сочи ми, къде точно? А, добре. Защото не съм добре. Тука... Така, бавно да го запомна. Тук имам едни тикиви. Чакай, значи тук ти имаш едни тикиви. Хубай тикиви. Не тикиви. Аз ако имах тикиви... Аз имам ей тикиви. А гърчави имаш тук такиви, така? И от тук имам тиково. Ама имаш и тикиви и тиково. Много работи имаш, бе! Не съм добри. Отзад имаш ли такъви? Само остава да го намериш. Не съм добри. Посочи ми го, бе, точно с едно пръщи ми го сочи. А, тука имам, а това го казах, да. А, и тука...
Сино праща. Ей, тука. Така. Тука не съм добре и ме боли. Тука не та боли. Не, ме боли. Ама не си добре. Тука. Това е сърце, бе. Как сърце, сърцето не беше ли тука? О, да бе! Сърцето от страната, на която е часовника. Точно така. Температура имаш ли? Нямам. А, нямаш! Нямам. Нямаш температура? Не. Ма нула ли ти температурата? Не, 36,6. Ми що вика, че нямаш? 36,6 тя над нулата, значи висока температура имаш. Защото аз мислех, че е нормално. Ми като е нормално, какво правиш тука, бе? Ми, защото не съм добрия. Ами добре, да кажи ми къде не си добре, де? Ми добре, де, аз ви казах къде не съм добре, вие кажете какво е. Ти ще ми кажеш, аз ще го повторя. Ми добре, защото не съм добре. Може да е апандисит. Ще го отрежим. Що е моят апандисит, да не е салам, миналата година ми го рязаха. Ти си сигурен, че ти отряза на апандисита? Да. Абсолютно? Да. Отвори си устата да вида. Ма ти си разведен, бе. Добре ли, как познахте? На пръста си нямаш халка. Боже, аз помислих, че като при конете, познавате по зъбите при конете. Но ти с тия зъби, ако беше кондо, сега сте заклали. Дайте така... Отваряй устата, бе! Що викаш, че нямаш апандисит, като го виждам, бе? Кое виждате? Апандисита ти го виждам, го вътре! Това не мога да виждате апандисит, това са сливици. Добре, къде е апандисита? Ми той е по-надолу, той не може да се види от тука. Но откъде се вижда? От никъде не се вижда. Ми що не се направиш дупка, се вижда, бе? Нямайте много. Не съм добрия. Вие ли сте доктора? Аз съм и сестрата. Не ми личи по шапката, че съм доктор, бе? По шапката прилича да сте от месокомбинат. Еми, те са нашите спонсори. А... Три дена шапката у болницата, три дена у кланницата. И с ножовите сме така. Спокойно сега са у кланницата. А, добре. Добре, няма ли да ми напишете рецепта? Не? Веднага ще напиша. Каква рецепта искаш? Чакайте сега, вие можете да пишете рецепта, нали? Абсолютно, пиша, пиша. Защото един ваш колега миналата седмица вместо сироп за кашлица ми даде разхлабително. Ма помогна ли ти? А, много ми помогна. Цял ден не смеех да се изкашлям. Ей, има още лекар иначе. Браво на тос колега. Докторе, аз не съм добре. Това го разбрах ми хиляда пъти. Защото си правих изследване, оказва се, че аз имам вода в коляното. Сега ще внимаваш кмета да не ти тури някой водомери тук на колената сам. Добре, да ми изследването показва, че аз имам пясък в бъбриците, камъни имам, варовик. Ако се напъниш и някой кирмия да изкараш, си създаде собствена строителна фирма. Барбуков 2. Не съм добре. Нагоре бе, нагоре бе, човеко. Аз не съм добре. Нагоре. Нагорния етаж е лекар, аз съм санитара, бе. Ей!